Моля ви, съсредоточете се. Настъпва дългоочакваният момент. Да разберем кой от най-младите музиканти пръв ще грабне златната нота от нашата съкровищница и това е... Аз, разбира се. Не, да мълчиш. Не си. Това е атрактивният Стоян Роянов Яя. Сезам, отвори се. Честито! Никога не е късно да получиш награда за дебют, нали? Благодаря много. Не. Обикновено човек получава награда за дебют един път в живота. И днес аз съм щастливият дебютант. А имаш ли чувството, че тепърва за теб започва голямата ти кариера? Може и така да се каже. Както баща ми казваше, като бях малък, всеки един ден може да бъде началото на един нов живот, на една нова кариера, на едни нови светове. Днес е вълшебната новогодишна нощ. В тази пещера на съкровищата какво си пожелаваш? Пожелавам си да доживея много дълги години с внуци и правнуци около мене в отлично здравословно състояние и Господ да ни пази всички българи.